Пушти го, пушти го! Не даваш? Да те бутна, не бе? Не, сам ти па. Да те пуштам? Стой. Стой стар на лето на садо. Има си малко. Добър ден, бай. Evo, kako da stanemo u luks. Jančo, pošto mi malko tukne dole. Ева мамата. Дом да вият. Само дом да гледат така на по телевизор. Ева са, и да деца. Ай, съм вървига. И го трудирам. Че? О, долу. Ти ми оголиш ножите, не се там панталоните и раш.